Казват, че днес сме по-разделени от всякога. На млади и стари, мъже и жени, либерали и консерватори, фили и фоби, на какво ли не. Но все пак, през тези 35 години има няколко събития, които наистина обединяват. Иска ми се да бях родена през 1994, за да видя с очите си стотиците хиляди българи, празнуващи по улиците четвъртото място на българския национален отбор на световното по футбол в САЩ. Било е епично. Обединени сме били в желанието си да се присъединим към Европейския съюз. Кауза на всеки българин е било и спасяването на българските медицински сестри от несправедливите им смъртни присъди в Либия. Драматичен епизод от историята ни, в който 24 часа е участвал активно и който за радост завърши щастливо. Обедини ни трагичната смърт на едно красиво дете – Сияна. И българите най-накрая излязоха на масови протести срещу войната по пътищата, която отне нейния и стотици други животи. Гордеем се с спортните успехи на Стоичков, Бербатов, Григор Димитров, Карлос Насар, Никола Цолов, волейболистите. С първото място на Крисия на детската Евровизия, с номинацията за Оскар на Мария Бакалова с 24 май. Даже българка стана директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева. Така че, въпреки многото разделителни линии, все пак имаме поводи да се чувстваме заедно и горди. Пожелавам си да са повече. Машина на времето се излъчва със съдействието на